Потреблението на продукти с по-висока стойност, като месо и млечни продукти, се увеличава, особено в развиващите се страни. Това показва пазарното проучване, световно предлагане и консумация на храни, тенденции на потребителите и търговски предизвикателства, публикувано от Комисията по земеделие към Европарламента. От друга страна, консумацията на червено месо в същите държави намалява. Главна причина за тази тенденция анализаторите виждат в променящите се обществени нагласи и опасенията за вреда върху околната среда. Това е цяла България така. Въобще, защото ние сме консуматори предимно на свинско месо, като колбаси. Да, примерно за суджуци, на някои нали, луканки и така нататък се влага италешко месо, но то е минимално. Статистиката сочи, че най-големите потребители на говеждо месо са Северна Америка с консумация от 35 кг на глава от населението на годишна база, следвани от Южна Америка. На трето място е Океания с 20 кг, а на четвърто Европейския съюз с 15 кг. Около 15% от световното производство на говеждо месо се търгува, като най-големия излишък е в Южна Америка. Търговската позиция на Европейския съюз се променя значително с течение на времето. За последните 30 години потреблението на глава от населението намалява поради промени в предпочитанията на потребителите. От нетен вносител на говеждо месо Европейския съюз стана нетен износител, посочват експертите. Все още мащабът е доста малък на тези ферми, така че има още доста да трябва нали, да се развива производството, за да може нали, да задоволява и повече и месопреработка. Ние внасяме също голяма част от говеждото, което се преработва, се внася, така че има още много път да се извърви. Но и цикъла на производство на говеждото е доста по-труден. Там са много по-малко са приплодите, които раждат животните. Много по-дълги са периодите и на бременност, и на отглеждане. Така че това е най-тежката част на животновъдството с най-дълги периоди за отглеждане на животните. Проблем с набавянето на суровината нямат. Изключение прави само свинското месо, където суровината никога не е достигала. Кризата сега е още по-сериозна заради разпространението на африканската чума по свинете. То покрай свинското с всичко има проблем. За сега надяваме се съвсем скоро това да се разреши. Съюзът е най-големия консуматор на свинско месо, като на глава от населението се падат над 40 кг. Следва Северна Америка с 30 кг и Азия 15 кг. А потребителите търсят домашния вкус при традиционните сурово сушени продукти. За целта производителите използват стари домашни рецепти. По принцип не е само сега и в нас, но в Европа от сравнително дълго време се развива крафт тенденцията на домашно приготвени неща по стари рецепти, по-натурални, по-изчистени, така че да, и у нас със сигурност е тенденция това и се търсят такива продукти. За да върнат на хората позабравените вкусове от детството, месопреработвателите разчитат на забравени подправки. Оптимисти са и за славата на българските продукти навън. Значи за 2 години съм живяла във Франция. Там пазара е много по-различен, много по-голям, изключително богат асортимент, изключително много регионални производители. Но защо не? В смисъл, ние имаме много хубави продукти с традиционно специфичен характер, които доколко аз съм носила луканка, за която съм искали отново и отново да пращам, така че защо не? А също така много се харесва пастърма. Пастърма, филе елена, тези сурово сушени продукти, да. Проблем биха се оказали количествата, които България може да изнася. За съжаление, от България не е особено голям износ към чужбина, но пък защо не? Според проучването на хранителните тенденции, потреблението на пилешко се увеличава значително във всички региони на света и печалбите спрямо другите меса са по-сигурни. Това е най-предпочитаното месо в Америка, Океания и Африка. Най-големия потребител на птиче месо е Северна Америка с над 50 кг на глава от населението, следвана от Южна Америка, Океания и Европейския съюз с над 25 кг. 12% от световната продукция на птиче месо се търгува, като Америка е водещ доставчик. Европейския съюз също е основен износител на определени разфасовки, но внася други, което води до излишък от 5%.